Здравейте, аз съм Ангел от Bosch и в днешния епизод ще си поговорим за приликите и разликите между винтоверт, ударен винтоверт и гайковерт. Първото и основно нещо, така наречените прилики, са, че и при трите вида инструменти един от най-важните фактори, който се гледа, е въртящият момент. При винтовертите и ударните винтоверти той е чувствително по-малък, а при ударните гайковерти е в пъти по-голям. Това идва от самия механизъм на работа на самите инструменти. В основи, за какво се ползват винтовертите, за какво се ползват гайковертите? Чистите винтоверти се използват най-често за пробиване и завиване в дърво, в метал, с малки до средни размери. Ударните винтоверти, така наречените винтоверти с аксиален удар, тип бормашина или наричани акумулаторна бормашина, се ползват най-често за пробиване в тухла и в по-меки материали, но за бетон препоръчваме вече да се ползват перфоратори, а не ударни бормашини, както се казва, така че при пробиване в дърво, в метал, в тухла също може да ги използвате тях, включително и с по-големи размери, защото въртящия момент там достига до 150 Нм. Каква е разликата между ударен винтоверт и гайковерт? Това е хубаво сега да го обясним. Винтовертите, както казах, имат нисък въртящ момент и се ползват предимно за пробиване и завиване. При гайковертите случаят е следният. Те се използват най-често при завиване на гайки. Големи размери гайки се завиват с най-мощните гайковерти, които достигат до 1700 Нм. По-малки гайки и различни видове с шестостенни свредла може да развиваме и завиваме с по-малките модели. Защо казвам по-малките и каква е разликата между самите гайковерти, сега ще ви обясна. Bosch предлага на пазара три вида гайковерти или така наречените три различни вида захват. Първият захват е вътрешен шестостен на една четвърт. Той позволява монтажът на различни видове свредла с шестостенна опашка, както и специализирани битове, винаги в черен цвят, усилени битове и накрайници за работа за завиване и развиване. Те се монтират от вътрешната страна на самия патронник, чрез издърпване и пускане. Това е първият модел, така наречените GDR машини. Следващия модел са машините GDS, които са на същия принцип, със същия механизъм, само че захватът не е вътрешен шестостен, а е външен квадрат. Тук може да монтирате така наречените ключове за гуми, най-често ги познават. Може да ги монтирате с два различни размера на 1/2 и на 3/4. Това са така наречените машини GDS. И нещо, което само Bosch предлага на пазара, машините GDX. Какво представлява тази машина? Тази машина е комбинация от тези две машини или имате два различни захвата върху една машина. Имате външен квадрат на 1/2 и в същото време имате вътрешен шестостен на 1/4. Така че може, освен стандартните камъни, да ползвате и различни накрайници, свредла и така нататък. Този тип машини достигат до 400 Нм въртящ момент и вече най-високият клас машини, най-мощните машини, това са нашите два варианта на GDS 1000 и GDS 1050, които казах и по-рано, достигат до 1700 Нм въртящ момент. Те отново са с външен квадрат на 1/2 и на 3/4. Но стига сме говорили, нека видим и къде най-често намират приложение. По дизайн винтовертите се използват за завинтване, пробиване в дърво, метал, ламинат, тухла и други материали. Най-често с използването на битове и свредла от различни видове. Те включват свредла за дърво, тип лопатки, обикновени свредла за дърво, шенкови свредла, обикновени свредла, мултиконструктивни свредла и различни свредла за метал. Винтовертите имат бързо затягащ патронник, така че можем да използваме цилиндрични свредла или такива с шестостенна опашка. Въпросите модели са с метални патронници, което значително влияе върху качеството и живота на инструмента.
Моделите GSB, т.е. с ударен механизъм, се използват за пробиване в тухо. Перкусията в средлата работи в съответствие с посоката на пробиване, така че можете да пробиете дупка в тухла по-бързо. Винтовертите са чудесни за завинтване и развиване на винтове в различни размери и дължини. GSR 185 е инструмент, който ще бъде идеален за места, където имаме много елементи за завинтване, преди всичко искаме да работим удобно. GSR 185 тежи по-малко от килограм и благодарение на компактния си размер ще работи също толкова добре в тесни пространства, колкото и по-малките винтоверти от класът 12 В. С 21 Нм мек въртящ момент и 50 Нм твърд въртящ момент ще работят добре за повечето ежедневни задачи. Този модел не бива да липсва във вашите комплекти. Моделите GD Hicks са иновативно решение на Bosch, което съчетава два инструмента в едно. С други думи, това е комбинация от GDR и GDS. Вътре в патронника имаме вътрешен шестостен на 1/4, така че може бързо и ефективно да монтираме на крайник или подходящо средло в него, докато отвън можем да поставим гнездо в този модел на 1/2. Общото между нашите герои е, че всеки от тях можем да завинтим или развием нещо. Ударните гайковерти и отверки се използват предимно за развиване и завинтване. Най-често използваните аксесуари са ключовете за ударни гайковерти. В процеса на пробиване може да възникне ситуация, когато средлото заклини. В такава ситуация машината ще се опита да се завърти, което може да бъде опасно за потребители и да доведе до нараняване. В случай на по-модерни модели, като нашият GSR 18V150C, в такива ситуации ще се активира системата Kickback Control, която ще прекъсне захранването за части от секундата и ще спре инструмента, за да защити потребителя. Ударните гайковерти са чудесни за използване на места, където силата на затягане на болтовите части е важна, като скелета, трибуни за събития на открито, дървени или метални конструкции. Обсъжданият DES модел GD Hicks 18V200C има наистина широк спектър от приложения благодарение на своя дизайн. С максимален въртящ момент от 200 Нм, той със сигурност може да се справи с развиването или затягането на по-малки метални конструкции, като фланците, които се виждат в видеото. Когато задачата е малко по-натоварваща, винаги можем да посегнем към доказания специалист за трудни задачи – GDS 18V1050H. С въртящ момент на затягане 1050 Нм и на развиване до цели 1700 Нм, това бебе може да се справи с наистина изпечени болтове и гайки. GSR 18V150C има друга важна иновативна функция, която е налична само при този модел. Това е EAD или електронно откриване на ъгъл. С тази функция може точно да определите ъгъла, под който искате да пробиете дупката или винта. Достъпният ъгъл в диапазон е от 0 до 90 градуса. Благодарение на иновативния интерфейс на инструмента има три икони – 45, 60 и нарисуван смартфон. Под иконите 45 и 60 имаме предварително дефинираният ъгъл с зададени стойности, докато под иконата на смартфона имаме наличен ъгъл, който потребителят определя сам в приложението Bosch Toolbox. След като инструментът има програмиран избран ъгъл, както е посочено от зелената светлина в горната част на инструмента, можем да пробиваме. Зелената светлина светва, когато потребителят наклони инструмента под предварително зададения ъгъл. Приложението Bosch Toolbox е мястото, където можем да направим настройки за индивидуални параметри на електроинструментите. Ако вашият акумулаторен инструмент има буквата C в името на модела, това означава, че той е оборудван с модул за свързване, който позволява безжична комуникация чрез Bluetooth. Ако искате да се възползвате напълно от възможностите за свързаност, трябва да инсталирате комуникационен модул GCI-42. Това е мястото, където можем да получим достъп до информация за продукта, технически данни или работа с инструмента. Както видяхте, всеки един от тези инструменти има свое собствено приложение. Но в много от случаите
могат да бъдат взаимозаменяеми. Сега вече се надявам, че знаете разликите между винтоверти и гейковерти. Така че за повече интересни видеа не забравяйте да ни последвате в YouTube канала, както и да харесате видеото. Може да задавате и вашите въпроси долу в коментари. А ако искате и повече информация, Facebook страницата ни Bosch Professional Електроинструменти и консумативи България. До нови срещи!